Току-що пристигнахме. Сега искам да ви покажа стаята. Нямам търпение. Когато влязох в банята, не забелязах тези неща. Ние си взехме наши четки и пасти, но явно не трябваше. Не знаехме, че ще има. Това са тампончета и пила, шапки за коса, самобръсначка, четка и паста и турбичка за превръзки. И сешуар. Тук има шампуан за тяло и балсам. Мини бара. Има отварячка. Има бира. Газирани напитки, които аз не пия. Вода, газирана вода, която пак не пия. Сокчета и шоколадова вафла. Мини бара е безплатен и всеки ден го зареждат. Имаме сейф. Тук има конци, игла и копче, ако нещо ти се скъса. Това е информацията за храната. Спрете да прочетете. Нямам търпение да ям от всички тези неща, но няма как да ям от всичко. Облякох си банския. Сега ще отидем на бич бара, за да ядем и може би да плуваме. Когато слязохме беше към 6 часа, а вечерята започваше в 7, затова решихме, че няма да ядем. А си взехме напитки от полубара. Аз си взех една напитка, която беше с банани и ягода и също така поплувахме. Аз си взех булгур, бяла риба, буйка с някакъв си сос, onion rings, нещо като спанакопита и ето това. Имаше толкова много десерти. Аз си взех тези неща. Това нямам никаква идея какво е. Това е крем карамел и това е може би нещо като брауни. Сега ще ги опитам. Това беше бисквита, вътре с бял крем и по средата черешово сладко. Отвън, както виждате, има шоколад. Дръжката също беше шоколадова, но не чак толкова хубав шоколад. И отгоре, както можете да видите, имаше макарон, който на мен най-много ми хареса от цялото нещо. Крем карамела ми хареса, не беше прекалено сладък. А браунито нямаше вкус на брауни, имаше вкус на меломакароната на моята яя. След вечеря излязохме от хотела и се разхождахме по една алея. Тя е между всичките хотели и плажа. Видяхме таралеж и много котки. За закуска имаше различни плотове с различни неща, като плодове, зърнени закуски, лукумчета, различни неща, които да си мажеш, като сладки, мед, даже медена пита, кисели млека, имаше сиренца, кашкавали, маслини, сушени плодове, имаше сладки и солени хлебни закуски, американски палачинки, крепи, гофрети, имаше и понички, кексчета, пилешка супа, пълнени домати, яйца, салати и зеленчуци, имаше пресни сокове от портокал, домат, моркови и краставица. Бяхме на плаж и сега ще обядваме. Първо ще ядем много ясно, но аз видях десертите. Искам да опитам това с кадайфа.
Взех си задушена риба, краставици и спанак. Ами след като го опитах, разбрах, че май не е спанак, понеже беше люто. За десерт си взех кадифеното нещо, което казах, че искам. Много ми хареса, беше много вкусно. И си взех това брауни, което също беше много хубаво. И този макарон, който не беше зле, но другите два десерта ми харесаха повече и бих си ги взела отново. След обяда към 5 часа си хванахме от малките автобусчета до Манавград. Там вечеряхме и също така малко се разходихме. В един от магазините, в които влязохме, продаваха желирани бомбони, други бомбони, сушени плодове, ядки, леща, боб, подправки, такива неща. Бяхме и в няколко други магазина, но за съжаление не съм взела нищо от тях. Както видяхте, закусвахме и отидохме на плаж. Към обяд си взехме храна, мама си взе гьозлеме и аз го опитах. Ето може да видите как бабата го прави. Отново е време за вечеря. Това са десертите, които си взехме. Първата чиния вдясно са нещата, които мама си избра. Втората чиния вляво са неща, които аз избрах. Кремчето беше много пухкаво, меко, имаше ванилов вкус. Много ми хареса. Напомня ми на едни други кремчета, които ядях в една от детските ми градини, които много харесвах. Това бяха панирани ябълки. Аз избрах да им сложа течен шоколад и бял течен шоколад. Правили сме ги и вкъщи, така че знам, че ми харесват. И тези бяха хубави. Това кек ще имаше по-силен какао вкус. Основата на това нещо беше червено кадифе и вътре имаше ядки. Не знам дали бяха кашу или лешници. И отвън беше бял шоколад. Според мен беше доста сладко, че даже прекалено. Този ден щяхме да ходим на The Green Canyon, но вместо това посетих болницата. Погледнете, когато се върнахме, камериерката ни беше направила одеялата на сърчица. Следващите дни продължи да го прави, като ги правеше на панделки и други неща. Още се чувствах малко зле, но вечерта излязохме да се поразходим до магазините, които бяха близо до нас. За закуска си взех хлебче, което мисля, че беше пълно с масло. Това го правеше леко сладко, беше хубаво. Рохко яйце, праскова, която беше много сладка и сочно. Винаги бяха такива прасковите, много ми харесваха. И портокалов сок. Този път вечерята имаше тема. След вечеря отидохме в Сиде. На мен много ми хареса.
Бих казала, че това беше един от най-любимите ми дни. Видяхме и камели, което беше интересно, но не ми харесва, когато животните са използвани заради егоистични причини, като това да бъдат забава за хората. Много ми харесваше да пътуваме с малките автобусчета. От всичките ни пътувания, мисля, че това беше най-забавното. Вижте какви неща си беше накичил шофьора ни. Той беше много добър в мултитаскването, като всички работеше с долари, евро, турски лири. Смята и брои им връща, докато кара. Някои пък автобусчета си пътуваха наполовин с отворени врати. Всеки качва колкото хора може. Слагат хората да седнат навсякъде. Клаксоните им също така издаваха много интересен звук. Чуйте. Отново се озвахме в болницата, но този път, защото мама не беше добре. Имаше суши за вечеря, така че разбира се, че си взех. И за десерт си взех лукма с течен бял шоколад. След вечеря се разходихме по магазините, които бяха по пътя за Сиве, но не съм снимала. Последния ден успяхме да отидем на Green Canyon. Това беше другия ми любим ден. Накрая на екскурзията с лодката спряха, за да поплуваме около 25 минути. След това ни заведоха на едно друго езеро. Там обядвахме и също плувахме. Плуването ми беше любимата част. Водата беше много красива. Вечерта вечеряхме в Алакарт ресторанта. Темата беше морска храна. Преди да приключи видеото, исках да ви покажа този много креативен начин за изкарване на пари.